Добро утро с новините в 7. Втора тежка нощ в Украина. Съобщава се за сражения край Киев. Украинският президент Володимир Зеленски предупреди, че руските военни могат да атакуват столицата до часове. Той призова сънародниците си да защитят Киев. Последните новини от Украина обобщава Биляна Бонева. Киев. 5 часа и 40 минути местно време. С падането на нощта украинската столица отново беше подложена на ракетен обстрел. Тази вечер ще бъде по-трудна от деня. Много градове на нашата държава са атакувани. Специално ще кажа за Киев, не можем да загубим столицата. Съобщава се за чести и силни експлозии. Кметът на Киев Виталий Кличко заяви, че руската армия е атакувала ТЕЦ край столицата. Тази вечер врагът ще използва всички сили, които има, за да разбие защитата ни по подъл, твърд и нехуманен начин. Зеленски заяви, че и двете страни вече имат големи загуби. Нашата основна цел е да сложим край на тази касапница. Много хора на Киев и тази нощ прекараха в бомбоубежища. Около 30 деца бяха настанени на безопасно място в църква. Руската телевизия съобщава за тежки сражения в Луганска област. Според медии в Москва, без съпротива, руските военни части са превзели украинския град Мелитопол. Русия наложи вето на резолюцията на Съвета за сигурност на ООН за руската агресия в Украина. В документа се призовава Москва незабавно да изтегли военните си и да сложи край на инвазията. 11 от 15-те членки на Съвета за сигурност подкрепиха текста. Китай, Индия и Обединените арабски емирства се въздържаха. Русия гласува против. Украинският президент Зеленски определи ветото като кърваво петно. Може да наложите вето на тази резолюция, но не можете да наложите вето на гласовете ни. Не можете да наложите вето на истината, на принципите ни, на украинския народ. Превърнахте Украина в пешка във вашата геополитическа игра. Това не е проява на грижа към украинците. Отговорността за случващото се сега е не само на правителството на Украина, но и ваша, дами и господа. Днешната проекторезолюция е нищо повече от поредния ви ход върху тази шахматна дъска. Нищо иное, как еще един ход в этой жестокой и безчеловечни по отношение к Украине шахматной партии. У нас все още не са пристигнали двата автобуса с нашите сънародници, които вчера бяха евакуирани от Украина. Наш екип ги чака цяла нощ на граничен пункт Дуран-Кулак. Сега включваме с повече подробности Таня Кисеова. Добро утро! Добро утро от екипа ни, добро утро, уважаеми зрители, от граничния контролно-пропускателен пункт Дуран-Кулак, където всеки момент се очаква тук да пристигнат двата автобуса с евакуираните ни сънародници. Екипът ни, както и колеги от почти всички медии, са тук от снощи от 21 часа заради разнопосочната информация във времето, в което те се очакваше да пристигнат. Бързам да ви кажа, че тук на място е заместник министърът на транспорта Владимир Върбанов. Господин Върбанов, очакваме ги всеки момент да пристигнат, тъй като аз се чух с нашите сънародници в пътуващи в автобуса, които казаха, че са на по-малко от 100 км от тук. Вашата последна информация каква е? Добро утро първо на нашите зрители. Нашата информация е точно такава. Очакваме в рамките на 15-20 минути първите автобуси, които са с наши сънародници и украински граждани, общо около 60 човека, да пристигнат на КП Дуран-Кулак, като те са тръгнали вчера около 15 часа от Одеса и понеже са пътували много бавно, минали са през територия на Република Молдова и затова не бяхме предвидели точно кога ще пристигнат. Но очакваме всеки момент до 15-20 минути да пристигнат тук. Най-новата информация е, че още 4 автобуса тръгват днес за Украина. Те вече са на територия на Украина. Очакваме около 10 часа българско време на сборния пункт пред посолството в Киев да се събират около 250 човека. Това са 4 автобуса, от които един двоетажен. Така че имаме готовност 250 човека да поемем и да извозим към България. А освен това, ако има и повече желаещи, до още 50-60 човека правостоящи можем да поемем.
прави впечатление от снощи, така че няма засилен трафик. Уважаеми зрители, дори и вие може да видите, че в момента няма никакъв трафик от Румъния към страната ни на леки автомобили, а имаше информация, че все пак има евакуиращи се граждани с частни автомобили. Да, може би не минават през този пункт. Той от логистична гледна точка може би не е удобен, но въпреки всичко ние сме създали необходимата организация, така че наши автобуси да преминават през най-удобните места, като тук е мястото може би да поздравя нашите автопревозвачи, които в тези много трудни времена показаха висок професионализъм, показаха солидарност. Къде очаквате да е най-натоварено? По кои пунктове е най-удобно за преминаване? Може би през Черневци, което е на границата между Румъния и Украина. Да, благодаря. И аз благодаря. С това приключваме, но само към този час, тъй като, както разбрахте, всеки един момент се очаква да пристигнат и аз веднага ще така подавам сигнал към вас. Таня Кисиова, благодарим за информацията. А друг екип на БНТ в този час се намира на границата на Молдова и Румъния на граничен пункт Кахул, откъдето се очаква да премине засилен бежански поток от Украина. Има ли вече преминаващи украинци, които търсят убежище? Ще разберем от Андрей Кючуков. Добро утро! Добро утро! Преминаващите украинци не са чак толкова много. Тази сутрин успяхме да погледнем на граничния пункт. Имаше по-голямо движение в сравнение с нощи, когато пристигнахме тук. Това, което можем да кажем от тук е, че двата автобуса, които вече са очаквани на Доран Кулак, бяха посрещнати тук в Кахул от нашия екип. Те споделиха за минутката, която спраха да ни поздравят, че пътят им към момента е лек, единствено имало задръствания в самата Украина от автомобили, които се опитват да излязат от страната. Друго, което можем да кажем от Кахул е, че в града всички хотели са заети с украинци. Такава е нашата информация. Успяхме да разговаряме с един собственик на хотел, който дори сподели, че има и червена линия от градската управа, на която са записани всички желаещи да приемат бежанци. Той самия коментира, че предстоеше вече към снощи, вече приел украинско семейство с деца, за да пренощува при него и към момента да е на подсон. Има и други такива. Продължаваме да ги търсим, продължаваме да следим ситуацията тук, колеги. Трафика, може би, тепърва ще се засилва с повишаване пропускливостта и от страна на украинската граница към Румъния. Андрей Кючуков, благодарим. А хотелиери по Черноморието са готови да предоставят настаняване на бежанци от Украина. Те искат да помогнат на хората, но разчитат и на финансова подкрепа от държавата. Хотелиерите трябва да изпратят разчетите си за разходите си до Министерството на туризма. В хотела на Атанас Карагеоргиев край Варна могат да бъдат настанени около 40 българи от Украина. В момента базата не работи и отварянето ще струва близо 50 000 лева. Парите са за отопление на хотела, наемането на персонал и осигуряването на хранителни продукти. Разчетите не включват печалба. Лошото е, че офертите ще бъдат с много временен характер. Те зависят от цената на тока и на гъста, която особено при тези условия само вчера скочи 40%. В курорта Златни пясъци също са готови да приемат наши сънародници от Украина. Има бази, които вече са в готовност и буквално въпрос на дни е вече да отворят и да започнат да приемат украинци. В момента има готовност за около 1000 човека. По Южното Черноморие за сега само два хотела в Несебър са заявили желание да приемат евакуирани от Украина. Вместо още затворен хотела, никакъв проблем няма да го отворим и до летния сезон да можем да приемаме 200 човека без децата. С децата може и повече. Няма нищо лошо в това нещо да се помага на хората. Желаещите да настанят бежанци са малко, тъй като не е ясно с каква сума държавата ще подпомогне престоя им. Не може това да стане без пари, защото ние сме готови да помогнем, но това да приема аз примерно тук 200 човека, 300 човека, това трябва да назначи персонал веднага в този момент. Зато и държавата трябва да разпише бързо и ясно регламента. Хотелиерите са готови да предложат на бежанците и работа. За тях ще бъде добро дошло, защото хем ще имат условия за живение, хем ще имат и среда, в която да могат да работят. Ако държавата не развърже ръцете, за нас няма проблем.
И осигуровки ще им решим, проблема и всичко ще им решим. Хотелиерите към Българския съюз по балнеология и спа-туризъм имат готовност да настанят около 2000 бежанци. 1200 от тях по Черноморието, а останалите в София и вътрешността на страната. Община Пловдив също ще приеме наши сънародници от Украйна. Те ще бъдат настанени в дома за стари хора и в общежитията на два от университетите в града. Проверява се възможността и за настаняване в общински жилища. И във Велинград имат готовност да подслонят бежанци в някой от новопостроените социални жилища. Още акценти, както винаги, може да следите на сайта ни bntnews.bg. А сега останете с предаването на Георги Любенов.